Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Сукър98 и днес съм тук, за да ви кажа, че името на каналът ми беше Dangerman PvP, но сега го сменям и ще бъде Сукър98. Разбира се, надявам се да ви хареса. Ако искате, сега ще кажа неща и за игрите, за други неща. Това прозвуча тъпо. Разбира се, в последния клип, който качих, можете отдолу да напишете коментар с каква игра искате да наблюдавате за телефон. И ако ми хареса на мен, може и цяла поредица да направя, не знам. Но разбира се, може да направя и някои нови неща, като например, ако започнете да се абонирате за мене и да харесвате клиповете, аз ще направя клип изненада, който ще разберете когато го кача, а това ще бъде може би следващото видео, с което можете да се изненадате. И разбира се, ако искате да участвате в това, което ще бъде, можете да го харесате, да се абонирате за мене и да очаквате след него още много клипове. Затова се надявам следващите клипове да ви харесат и този таен епизод, който ще направя. И хора, благодаря ви, че гледахте това видео и се надявам, както казах, да ми харесате другите видеа, да ги погледнете, да коментирате, както казах, да кажете някоя игра, на която искате да наблюдавате и да се абонирате за мене. И благодаря ви, че гледахте този клип. Надявам се да ви е харесал и да съм ви дал полезна информация за моят канал и за мен. И да, това бях аз. Ще се видим в тайният епизод.